Здравейте, боксерам, аз съм Бу и това е епизод 4 от оцеляването ни в Skyblock и мисля, че май ще последва епизод. Ще разпитате, защо слушам микрофон. Защо? Защото много сигурно в моите клипове съм го казала, защото съм го слушал това. И да, сигурно се питате какво ще има слушалките с микрофона. Ами, слушалките, нали, както са от така, пак име. Тук ми е микрофона и тук са слушалките. Микрофона ми е добре на слушалките. И като правите диш, то се чува дишането ми и така, да. Идея за ще направя втори етаж. Ми трябват малко айтеми. Много съм го бързал. Защо? Не знам, ще пробвам да забързам, защото не, че до сега ми е трябвало. Успех. Чик. Така. Къде може да съм забързал. Основа да е 64 стака. Аз пак 2 по 64. Ще само един. Така, може. Викам така, защото викам така, защото не ви така интересува. Така. Да, ние ще направим втори етаж. Вместо да правя стълби и да харча материал, но ще направя така. Не знам защо защо ми е втори етаж. И планувам на последния клип, който ще е или 7 или 8 епизод, или по-друг епизод. Ще го мина за максимум 2 минути. Съм го забързал много яко. Да, ще не може. Така както да е. Ау, шит! Също така. Да, джампър! Не успях! Добре, това ми прави магарийки тук. И няма да се разберем с него така. Така.
Аз го вече. Да, мисля скоро качвам на GTA 4. Така съобщих, че съм се изтеглил. Но... имах 7 Wonderplanks. Добре, използвам тунелията, защото си имах толкова. Той е генератор, много. Добре, сега толкова. Само ще до 100 етажа и ще камбада. Тук стана фейл. Кам. Ще изберем още. Добре. Дай да не помня, за къде тази лава ще бъде мазна, грозна, епична. Ай, пак качи са пътки. Али, тая срам. Грозна лава така. Ще ми се подиграваш ти. Как не той е срам? Как не те е срам? Маха. Не те е епична. Добре. Еми, това беше от мен. Само с това качал. Абе, по-живо бе.